дошли в третия ми епизод. Днес, както обещах, ще играем в Майнкрафт. Само да вляза в него. Знаете, че парализирам клипа, докато влеза в сървъра. Така че имам... Само кажете в коментарите какви игри искате. Само кажете, ще ги изтегля. Ако са безплатни, ще ги изтегля. И ще стане нещо хубаво. Така, парализирам клипа, докато се зареди и ще се върнем след. Добре, ето ни в теството. Така, чакайте малко. Така, трябва ви един Redstone Torch. Някакъв си слаб. Sticky Pistons. Redstone. И някакъв блок, аз избирам новия блок, ето този. Чакайте да не видя нещо друго да съм пропуснал. Може в следващия епизод на Майнкрафт да направим статуя, например. Аз съм направил статуя. Така, имаме всичко нужно. Така. Избирате си някакво местенце, под земята се прави това. Ако искате под земята. Така, оставате така, слагате така блокчета, ставате две и слагате и така 3 блокчета тук. Чупите тези две. Така. Така, чупим така. О, верно е. Забравих едно нещо много важно. Glowstone. Бегай, бе, овца. Тук правя клип, бе. Клип! Смята, че овцата ще се прави на малумна. Се прави на малумна тази овца. Тази овца се прави на малумна ли? Прави се на умна в къщата си, Абе, какви са те овци по това време? Така, чупите и слагат ли написаните ето така. Ето така, трябва да образувате една такава веришка от 4. Така слагаш. Така, тук слагаме Glowstone, че не е солиден блок. Така. Закриваме тези, това и тези бокс. И тук закриваме. Така и така. Чакайте да направя ден. Така. И така. И сега гледайте. Като мина, опа! И се отваря. И се затваря. Може на къща е така да го затворите, да направите тройна стена. И така да направите. Може така да го направите, за да ми се вижда толкова грозно. Чакайте да спре дъжда. Ако чупите само едно редстоун, всичко се чупи.
Ето, сега ще ви покажа. Чупали го. Става. Не тук. Имам предвид, ако слушате така. Redstone Torch. Всичко ще отворя, защото му дава Redstone Torch му дава Power. Но, като няма никакъв Power и сложим такова, то като предизвикаме Power и изключваме тук. Изключваме писаните и те се отварят. Разбирате ли ме? Нали супер, а? Тук не знам си какво тествах отдавна. Върди! Това са едни модове. Ето, тук имам едни такива гущерчета, странни гущерчета, умирайте. Ужасни. Тук. Ти ли го ви? Значи те са хищници. Ако напускаме толкова зайчета и напускаме още такива, пусне много такива. Така, пуснем и почваме да пускаме зайчета. Е така, зайче. Много зайци да пускаме. Чакай, това ми пречи. Зайци. Чакай малко. Извинете, ама това ще е урока за днеска. Айде! Чао! И това е краят на днешния епизод. E treba.